Здравейте! Вече сме в клип номер 3, в който ще разгледаме лампата Star Master. Няма начин да не сте я виждали. Това е относително стар продукт. Ето как изглежда кутията. Така, по предварителни данни знам, че ми трябват 3 батерии 2 пътя. Обикновени батерии 2 пътя. В случая аз съм взел презалеждаеми, но това няма значение. И за всеки случай една права отверка за по-лесно отваряне. Оп, отваряме. Найлонче, китайско. Ето как изглежда лампата. Точно, може би, както е дадена кутията. Така, сега ще разсложим батериите. Отверката е нужна тук, защото това лесно се чупи. Ако не му помогнете с отверка. Така, слагаме батериите. Слагам първо Panasonic. И време за започване на светлинното шоу. Ще помоля моя сътрудник да загаси лампите. Ето. Изгасяме и монитора, пак го забравихме. Ето, лампата има един режим, 2 режима, виждате ли, вече има и... Чакайте да видим, да приближиме малко. Виждате ли? Сега, освен белия режим, белите звезди, има и сини, и червени бюджета, и зелени, и оглени най-вероятно. Така, да изключиме. Така, изключихме всички режими и сега включваме третия режим, при който има 3 цвята звезди. Ето да видим как изглеждат те на тавана. Така, общо взето това е. Чакайте да видим как изглежда тавана при другия. Това е с бяло само. Тавана, виждате ли звездите? Да, има някои по-едри, по-малки звезди. Общо взето, това е за днеска, за тази лампа. Очакваме ви пак със следващия клип. Ние сме някъде тук в галактика.